кучете, баща му се учи. Недобрият му приятел е говорещо куче. Ядосаш ли го с нещо по-добре, не му се мярка. Мега екшън се развива някъде в парка. Превръща се в чудовище, но всичко е на жест. Всичко е на жест. Джони Тест. Джони Тест. Това е животът на нашия Джони Тест. Всичко е на жест. Джони. Това е животът за Джони. Това е животът. Това е животът на нашия Джони Тест. Джони Тест. Идея на Скот Фелоус. Джони срещу Дюкенатор. По кофти рекламния канал следват още кофти реклами. Трябва да сменим канала. Абсолютно. Дистанционното. Ще видя под възглавниците. Откривам всякакви съкровища там. Хей! Прилича на супер стара, супер хрупанка. Сега е със супер коси. Да видим какво друго има. Уо-хо-хо-хо! Картичка от рождения ми ден. 5 кинта! Супер! И така, за какво да ги похарча? Не бива да пръскаш спестяванията си за лекомислени неща. Кое е лекомисленото в огромна бутилка, рубинен взрив или огнено люто бурито? С 5 кинта не можеш да си купиш щастие, Джони. Най-пишният, най-луксозният, с огромни порции месо, кучешки спав. Отпуснете се, насладете се и се погледнете в кучураци. Най-изисканият курорт за кучета от висшето общество. Таксата е само $5. Това е кучешки рай. Заведи ме само $5. Нали каза, че щастието не се купува? Да, но говорих за човешкото щастие. С $5 ще купим тонове кучешко щастие. А и Пухчо иска да го поглезят след тежката работа, която върши. Тежка работа? Каква точно? Ама че късмет! Камион с 1000 бонбони е потънал в единственото езеро в Бекон с 1000 електрически змиорки. И искаш аз да преплувам и да ги взема? Какво? Облякал съм се за училище. Добре. Защо се навис? Заслужаваше си. За теб, може би. Плащаме ток, като си кръстосам краката. Добре, братле, ще те заведа. След тази бомбонена наслада. Да. Хей, чети знака! Комплексът е само за чистокръвни. Сигурно познавате единствения по рода си Дюкей. Победи в беконското кучешко шоу. Хубав медал! Защо не казахте така? Заповядайте, господа. Индивидуални кучешки басейнчета с платинени тоалетни, шведски кучешки масажьори, месенца от цял свят. Време е за клюпачка, да. Не бързай толкова. Баща ми пръсна цяло в състояние да построи хотел за най-елитните кучета, а не са помяр като теб. Хей, кого наричаш помияр? Той е шампион. Първо място сред помиярите. Кучотроник Супер Нюк чудолови зловонието на псе тук. Това доказва, че кучето ти не е породисто. Чудо голямо! Твоето куче също не е породисто, дори не е истинско. Кучотроник е по-добър от истински. Внесен е от Европа и струва $4625 газилиона. Сега, чупката от тук. Трони, активирай режим. Хвани метни. Трони, не. Този работ не си заслужава 4 газилиона. Сега моля да ни извиниш. Това е супер елитен клуб. И е крайно време вие, боклуци, да бъдете изхвърлени. О, нима! И кой ще ни изрита? Ти? Не, той. Ау! Това не го очаквах. Нека позная. Чистка на кучета. Мам ти каза, че Макдъв се лигави прекалено. А моят Мърфи е твърде миризлив. Нека този сноб да си стои в елитния клуб. Да се прибираме. Не, попаднах в рая и не мога да се върна. Освен ако знаеш място, където магически ще те направят чистокръвен. Мисля, че се сещам за такова място. Искаш да прекъснем мега важния си проект за безкрайното движение, за да заведеш дюки в кучешки хотел? Нещо такова. И защо да го правим? Заради тежката ми работа. Ха! Тежка работа. И каква? Да видим. Добре, ще помогнем.
функционалност и красота. Активираме пародист холограмен режим. Това достатъчно изискано ли е? Може да изглежда като чистокръвен, но още се държи като чист Дюки. Ето защо каишката върви с това дистанционно. То активира безброй режими, които контролират поведението му. И го оставяте в неговите ръце? Спокойно, приятел! Аз съм господарят на лошото поведение. Завърти се! Издъхни! Спри да се удреш! Спри да се удреш! Спри да се удреш! Активирам наперена походка. Изглеждаш супер, заповядай. Влязохме. Какво искаш да правиш? Всичко! Тази вода има вкус на месо. Супер вкусно месо! Толкова отпускащо, толкова шведско. Масаж свършил. Време за кола маска. Кучето ми отново подуши помиярче. Май си напълно наясна с това, нали? Не, аз и чистокръвният ми пудъл нямаме никаква представа. Знаех си, не си пудъл. Ти си поредният непородист на трапник. Трони, атака! Включвам кунг-фу режим. Безполезна купчина метал. Провал. Включвам танца на радостта. Знаеш го, знаеш го! Оле, кучето ми е много по-добро от твоето. Ти съсипа кучето ми. Сега ще взема твоето. Да е дистанционното. Осъзнай се! Кой ще ми го вземе? Ти? Не. Той. О! Да, трябваше да го предвидя. Сега, кой е най-свирепият режим? Готово! Губиш ли времето? Дюки ми е приятел. Никога не би... Твърде силен кунг-фу боец е. Не и за мен. Ще скъсам каишката и ще си върна Дюки обратно. Трябва ми по-добър план. Активирам бънджи стрелване. Активирам изпържване. Кабалабанга! Железен юмрук. Трети страйк. Аутси. Стана пренаселено тук. Заради новото куче на Монти. Използва го, за да има най-луксозния спа-център. Не може да бъде. Монти е зрител и теб. Не знам за вас, но аз мисля, че е време да повалим този нахалник на земята. Смели сте? Вратата е заключена. Не можем да... Криптонов лазер! Супер! Скоро ще успея да направя спато толкова луксозно, че всички ще искат да дойдат, но никой няма да влиза. И ще го направя с моя нов дюкенатор. Допусна една грешка, приятел. Той не е твоят дюкенатор, той е мой. Ще видим тази работа. Сега активирам премахни Джони тест режим. Няма такова нещо, като... Трябва спешно да поговоря с сестрите си. Миглю, свръблю, сега! О, не. О, активирам. Планът ми проработи перфектно. Ще взема каишката и... Водата с месо! Чакай, това е... Дрони, лазерен режим! Какво става?
Защо не съм залегнал над пържолките? Юки, пак си ти! И нося кожа през лятото, очевидно. И така, клубът ще е отворен за всички. А научихте ли си урока за контролиращите изобретения? Да? Не съвсем, защото всичко мина супер, нали, Трони? Спри да се удреш! Ау! Спри да се удреш! Ау! Спри да се удреш! Ау! Ето това си заслужава газилион долара. Зооглядът на Джони. Скука! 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 Дори да казваш, скука стана скучно. Екстремни животни! Екстремно изживяване! Само в екстремния зоопарк! Толкова не е скучно. Единственият зоопарк, където ви вкарват в клетката с екстремните животни! Представи си какво те очаква! Хайде, представи си! Джони трябва да отиде. Обадете ни се първи по телефона и спечелете 4 безплатни билета за екстремен зоопарк! Екстремен зоопарк. Джони Тест, ти спечели! Спечелих! А дори не бях набрал. Жестоко! И по-дозрително. Но ми е любопитно да го видя. Ей, сестрички, които обичам! Ще дойдете ли в екстремния зоопарк? Безплатно е! Ще ме направите супер бърз, силен и готин брейкаджия! Съжалявам, заети сме да спасяваме света от разрушаващи метеорити. Бързо да сложим Плутония в метеоритния разпръсквач. Трябва да оправите тази дъска. Кажи на Гио, че го обичам! Мина по-добре, отколкото очаквах. След 3, 2, 1. Трябва да я оправим. Сега към най-готиния зоопарк. Най-скучният зоопарк. Дори не е истински. Това са домашни животни. Не си падам по дивите зверове, но тези животинки са сладки. Така е, нали? Толкова е успокояващо. Чак ми се отщява да правя злини. Мрррр. Добре, че съм амбициозен. Защо изведнъж ми се прииска да грискам моркови? И защо мириша гадно? Подлият ми план да ви превърна в животни от зоопарка проработи перфектно. Изглежда всички сме жертви на въздействащата реклама. Не можех да откажа. Кой да знае, че сме такива фенове на екстремните животни? Аз знаех. И сега, след като сте безсилни да ме спрете, ще използвам метеоритния разпръсквач на сестрите, за да взривя луната и да я разпръсна над земята, създавайки собствена планета Съндъче. Откъде знаеш какво правят сестрите ми? От социалните мрежи да се проверят личните настройки. Както и да е, потаракат се унита. Аз подскачам от як. Да, ситуацията намирисва. О, всъщност това съм аз. Трябва да го спрем преди да е стигнал до сестрите ми. Аз съм съгласен. За съм. Какво мислите за брадичката ми? Добре пасва на лицето ти. Ударете едно рамо. Или копито. Никой не се измъква под моя надзор. Обратно в клетките, косматковци. Хей, кого наричаш косматко? И говориш? Пусни ни от глупавия зоопарк. Говорещи животни означават само едно нещо. Вие сте извънземни, които искат да преземат планетата ни. Бягай, куче! Тоест, ску... Върнете се обратно! Обичам динозаврите. Приближаващ метеорит. Подготви разпръсквача. Стреляй, когато е готов. Метеоритът е разпръснат. Приближава доставчикът на пица. Отвори главната врата. Пъти на момчето. Чакай, не сме поръчвали пица. Не отваряй и вратата, не му плащай. Така си мислех. Номер. Дайте ми разпръсквача! Няма да стане, боксови лафи. Начало на антикотешка защита. Прежда!
Бързо, удари хранилката с глава. И да разваля симетричната си костна структура ли? Ти го направи. Ти си коза, използвай рогата си. Да, вярно. Чакайте! Чували ли сте израза? Никога не изоставяйте войник! По-скоро не оставяйте извънземно отзад. Внимание, посетители! Бъдете на штрек за говорещи извънземни животни! Те са изключително опасни! Семейство на 12 часа. Трете и сензорите! Повече не ни държат краката. Лапите. Ами количката за хот-дог. От дигани долу! Сериозно? Какво винаги съм искал да го кажа и беше перфектният момент. Той ни настига. Трябва да го задържим. Ще си получи заслуженото. Имаме хот-догови снаряди. Огън! О, Кремвиршите свършиха. Искате муниции? На мен ни се намират. Майчета! Сега стана като бъркани яйца. Сериозно? Какво? Защо аз? това може да е проблем. Мислиш ли? Майчице! Никога не се перчи като петел на Петър. Приятели, изхудат. О, не! Не излизайте оттам! Никога няма да ви хвана! Спрете! Това е капан! Бягайте, спасявайте се. Трима заловени остават двама. Кой стана за смях сега, а? Отново си ти. Защо аз? Мяу! Мяу! Червена точка! Трябва да хвана червената точка! Аха! Готово! Нека да ускорим нещата. Финалният сезон на любимото ми шоу е в 6:30. Бързо! Да се махаме от тук! Тръгвате ли? Купонът току-що започна! Измъкнахме му се. Да. Никога няма да превземете земята! Изгризи мрежата и използвай бързите си кръчка, за да спасиш Сюзан и Мери. Джони! Трябва да спреш боксови лапи бързо! Иска да вземе луната! Не, ако му попреча. Спреги, Албърт! Да се заема с котето. Ще се опитаме да спрем заграбването преди разпръсквачът да се зареди! Да премерим сили, Котарако. Не бързайте толкова. Албърт, пусти ни! Разпръсквач свързан след 10, Само 7, след миг земята ще стане едно малко съндъче. Ще ходя по нужда, където си искам. От Йокон до Йокатан. 3, Да, няма да стане. И какво точно смяташ да ме спреш? С късметлийското си кръче. Само след секунди щях да имам съндъчето си. Като стана дума, Албърт, да вървим. Коремът ми се разбунтува. Ако щупите лазерната му пушка, отново ще станете нормални. Благодаря, Албърт! Този път ме победи Джони Тест. Но земята ще стане моя съндъче някой ден. Помни ми думите. Не и под моя надзор, извънземен Котарак. Идвам, сър. Откри го. Щупия! Ще станем пак нормални! Супер! Ей, пак сме нормални. 100% чисто куче. Ей, това куче говореше ли? Не, имам рядко заболяване на козината. Скучно, скучно. Искате ли да се пиете с алигатори? Не е скучно. Пак се почва. Филмът е обработен в студио Доли. Преводач Антонина Иванова. Ролите озвучиха актьорите Живко Джуранов, Ненчо Балабанов, Татьяна Етимова, Боряна Йорданова, Светослава Симеонова, Кирил Боячиев, Тодор Георгиев, Емил Емилов, Петър Бонев.
Тон режисьори Цветелина Цветкова, Ясен Пенчев, Илиан Апостолов, Евгений Манев, Петър Пейков. Режисьор на дублажа Даниела Горанова.